Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Кацамун и тук с мен е Георги Инджов и днеска играем в Delta PvP. IP-то е променено, да, вие знаете, сервера е рестартиран. Снимах с The Big Boss Pro BG. Той също е част от нашата... Също е част от... не мога да се изкажа. Нали, и той събираше XP, нали, и той всичко там помагаше за къщата. И днес знаете какво ще правим? Ще ходим да копаем. И Инджов ще бъдем убит от зомби. Да. Не. Надявам се много да ни лаги на видеото, защото... Не знам. Какво ще да правя? Къде си, Инджов? Тук бе един крипър. Сега е пал. И сега ще копаем. След тук е пълно. Чакай остава някои излишни неща. Аре, добре, ще ви идвай. Не сте тъпа. Портна ли са? Не. Да. Ой, има евент, изчакай! О, какви ще ти късметлей само... Какво? Човек, има евент, ще го изпуснем. Бързо направи честове, ето към някакво дърво, правя честове. Оставай тук... крипър! Оле, изчезна изведнъж. Една смешка тук. Оставай тук всички айтеми, бързо оставяй айтемите в честовете, хижда не ти пука. И броня сваляй, всичко сваляй, че има евент, мега евент. Какво да си оставам? Пиши LARP евент. Или са просто съпортни при мен. Аз ще направя друг съндък за мен, чули? Да, оставяй там, бързо че вълят. Няма място. Тук има. Колкото е да вълят слабо, бе. Да. Човек, тук са за виледжери, тьомага. Аз ще оставя Хора, един вие не меч. знаете сигурно, обаче тук има едни виледжери, където дават двоен слаб, обаче не може да се изкопай с чупата чекирка. И сега тук админите, като гледам, доста често се наредили. И има слаб евент. Се тъпа до теб, чули? Добре. Аре, човек, аре, пускай слабо време. Давай. Готово, приех. Къде си, човек? Няма значение, сега тук като вълът неща, почваш да обираш, чули. Няма да фърляш дори да са... Аз също няма. Давай, фащай. Хора, връщам се след малко. Хора, върнахме се. Фанах 2 слаба. Това е много хубаво. Аз също не фанах. Да, Инджов нищо не фана, ще е слабак. Вие знаете. И когато евента приключи, ще покажа готовите резултати. Сега спирам клипа. Айде. Имам такива слаба. Хора, здравейте, върнахме се след евента и ще ви покажа, спечелих 2 слаба. И си взех един лък, който е Power 5, Punch Падна ви 2, се най-скапания меч. Punch 2, Flame 1, Unbreaking 3, Infinity 1. Чуем в хомето. Тук с нас е The Big Boss Pro BG, който е малко бобо. Не може. Аз си взимам бронята да си я слагам. Аз ще отида да дига малко левел и... при блейзовете. Аз там си дигам левел вече. Взема 2 fire resistance-ки. Как фанах само евента, маля на клипа, ще видиш, човек. Кажи малко, Инджов. Аз влизам през скелетените малко. Добре, аз няма да влизам сега, защото само правя паузи на клипа. Димам 30 лева да енчантна един меч.
Меч, лък. Кой 30 лева? Ти утре си знаеш колко хубав лук си взех аз. При Блейзовете се дига по-бързо левел обаче. Да. То скелет като ме удари ми поемам демидж. Аз си сваля тук бронята, защото ми е хъбът само. Да гледаш, аз събирам стрели, по едно време съм чакнал лъка Infinity. Да бе, ти утре си бе. Аз съм, моя лук не ти го казах. Punch, Flame, Infinity, Power, Unbreaking. Ама си го купил това, нали? Инджов, яла да купаем в мината, бе. Инджов, портни са при мен. Аз съм в мината. Колко аз бях в мината и малко такова поразкрасих я, така кажа. Що правиш портала, човек? Не знае, че ако го намерят, че ни го... Ще ни влеят в къщата, какво ще Ама намерих Nether Fort и съм седнал хома. И мога да завида и не изгрифам. Това е хубавото. Аре бе, що не му направи рез? Не знам как, път. О, човек, ай, че е в Nether Fortress, отивай веднага. Идвам. Чакай, трябва че фаер резистам пошенки, защото ще насира там. Аз Нещо ли си намерил Nether Fortress или ме лъжиш? се телепортираме сега. Там съм, тъпа аз се, ако искаш. Опа, ще го пусти. Ще я падна. Инджов, портни са при мен. Ела тук. Виж, тук отпред. Чакай, Коко. Ти пошенка за фаер резистам. Инджов, портни са при мен. Не искам сега, човек. И си изключи. Аз и махна това, че. Не би, тук. Не бе. Бях забравил. О, зате не. Скилавър си, нали? Не съм скилавър, съм скилавър. Все пак прави, пизът път. Оля, аз съм без броня, бе. Аре, човек, давай да го изпорним, газ. Ела насам. Но щох пигмен как ни гледа. Мазно. Нали ги удари? Колко е фаер резистенската? 8 минути, добре. Насам ни отивай по-нататък, защото има Blaze Spawner. Там има Blaze Spawner долу. Насам има още един. Айде да го сетнем бързо, отиди в холма. Аз чакам тук, отида да взема мотичка. Да направим рез на Blaze Spawner-а. Добре. Аре, аз отивам в холма да взема една мотичка, стоя тук, майка му. Аре, бе. Не, сега ще няма буд. Помощ, че стана ми лаги. Хора, връщам се като направя рез. Здравейте, хора. И току-що намерихме Nether Fortress в ада и също ви показах какъв лък си взех. Много съм доволен от този Event Swap. Също намерихме Blaze Spawner, на който направихме веннакически рез. Аз го намерих. Да, The Big Boss Pro BG го намери и аз му направих рез, защото той не знае как се прави рез. И грамотника му. И епизода малко накъсан стана, обаче няма значение, нали, все пак. О, чест! 2 даймонд. 2 даймонд, какво? 4 даймонд. Обикновени даймондчета. Даймонд. Ще яко да ма брони. Да бе, аз почвам да грифвам. Кое бе? Nether Fortress-та. Що не го ресниш направо целия? Нямам право повече от няколко се рез. Ти знаеш ли как се ресва? Знаеш как се прави рез? Аз ще ставам. Хубаво. Айди. Колко ти ще играеш там? 2 минутки и това е. И край или сяда друг? Брат ми сяда. Добре, с него ще игра. Дъма брана закон. Как го казахме болно? Нали е какво? Какво? 3 блейза. И? Срещу мене. Като си сваля резистен пошенка, нищо не ти пречи. Ако са 3 уидера тогава... Малко трудно е, но... Човек! Аз си казвам уидари като босове. Влезвайте, те са ни лесни. Недърлард. Намерих. Хора, тук ще е края на този епизод. Надявам се ви хареса. Дайте положителен вод, харесайте и клипа и айде, чао!